Zakrovena mečta е вече реалност. Ръка ми подай в очите ми, гори любов. И не забравяй мигът, в който аз те срещнах в този мой живот. От първия миг ти дари ме със нежност, ръка в ръка да вървим по нашия път. Обичам те много, повярвай. Всички узнаят, че нашата любов ще продължи. Обичам те и вярвам в тебе, защото ти си част от мен и моята съдба. Целувам те пак, мое мило момиче, в радостни дни живота ни да продължи. И нека да чуем тебе.